вечер, България! Аз съм Орлин Горанов, а вие гледате Последният печели. На прага на лятото и предстоящите хубави слънчеви дни край брега на морето, с първият въпрос искам да ви отведа на едно далечно, красиво и топло място. Пожелавам ви поне веднъж в живота си да успеете да го посетите. Но кое е то? Територия на коя европейска държава са Азорските острови? Хайде да играем Последният печели! Скъпи зрители, с аплодисменти и удоволствие посрещам 8-кратният шампион в Последния печели, Иво Шалаверов. Добър вечер, Иво. Добър вечер, господин Горанов. Радвам се отново да те посрещна в студиото на Последния печели за 9-ти път. Как си? Чудесно. Иво, време е да посрещнем днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Димитър Карамитев. Добър вечер. Добър вечер. Как си, Митко? Супер. Вие? Добре дошъл в нашото студио. Добре заварили. Аплодисменти за третия играч. Неговото име е... Божидар Йорданов. Добър вечер, Боби. Добре дошъл. Добър вечер, господин Горанов. Хайде сега да вдигнем още малко шуми за четвъртия играч. Неговото име е... Георги Василев. Добър вечер, Жорка. Добър вечер. Жорка, да почнем с теб. Каква е твоята история? Какво трябва да знаем за теб? Името ми е Георги Василев, както вече казахте. Идвам от Дупница и съм на 24 години. Също така имам подобна работа като вашите, като водещ. Хобитата са ми фитнес, бойни спортове. Охо. Обичам много да ги практикувам и странично от работата понякога поемам ангажименти като модел и като специална масовка. Кой ти мотивира да дойдеш при нас, между другото? Баба ми, понеже като хора на село при нея да... Нали, да я видя и общо взето често се оказваме пред телевизора да гледаме вашето предаване. Добре, много мило. Значи баба в момента седи пред телевизора и стиска палци Жорката днеска да се представи брилянтно, в което съм сигурен. Така че аз ти пожелавам много забава в днешното представене и нека играта ти да е успешна, за да се видим в трети кръг. Благодаря ви. Митко, какво трябва да знаем за теб? С мен аз съм на 28 години, роден съм от град Пещера, от 4 години живея в София, студент съм, последна година, тази година ще се дипломирам и живи и здрави. И каква е специалността, Митко? Кинорежисура. Аз се пожелавам много забава в днешната игра и нека успешната игра да те отведе в трети кръг. Благодаря. Боби, какво трябва да знаем за теб? На 23 години съм, родом от град Самоков, вече живея в София. Професионално гледам да се занимавам с музика, пиша текстове, качвам песни в YouTube. Гледам да мотивирам младите да спортуват, да са амбициозни и да стоят далече от материалния свят, който умръсява хората. Аплодисменти за Божидар! Ето такива млади хора искам да има в това студио. Да мотивират младите хора да живеят природосъобразно и да гонят мечтите си. Боби, някакви хобита, оставя ли ти време за тях? Хобито ми е това да се занимавам с музика и главно да спортувам. Добре. Аз ти пожелавам много забава преди всичко в този епизод и нека играта ти да е толкова успешна, че да се срещне в трети кръг. Благодаря. Представям ви нашия действащ 8-кратен шампион Иво и Ивчук, каква ще бъде твоята визитка за тези млади напористи момчета. Казвам се Иво Шалаверов, на 60 години, от град Велико Търново. По образование съм икономист-финансист, по занимание търговец. Фен съм голям на футболен клуб Етър, от чието основаване наскоро се навършиха 100 години, а също и 33 години от спечелването на шампионската титла. Аплодисменти за Иво и за Етър Търново, разбира се. Иво, пожелавам и на теб много забавна и успешна игра и в днешния епизод. И да се срещне в трети кръг. И така, скъпи играчи, време е да разберем кой ще получи правото да открие днешният епизод. Територия на коя европейска държава са Азорските острови? Иво. Португалия. Верен отговор и шампионът спечели правото да стартира днешната игра. Ето ги и нашите сфери на познание за първи кръг. Българско възраждане. Май, камъни и Китай. Иво, как стартираме днешната игра? Ами, както обикновено, когато играта върви, няма да сменяме тактиката. Започваме с Китай за 40 точки. Ето го първият топ въпрос. Китай 40. Кой е режисьорът на филма от 1987 година Последният император? Иво. Бернардо Бертолучи.
Точно, то е и първите 40 точки влизат в шампионската банка. Този филм описва животът на последния китайски император Пу И. И е първият, който е сниман в забранения град. Той се нарежда сред най-награждаваните филми на Академията, като печели всичките 9 награди, за които е номиниран. Иво, след Бертолучи на къде? Камъни за 40 точки. Продължаваме с това въпросите. Ето го и втория. В Камъни. Кой актьор изпълнява ролята на Фред в първия филм от игралната адаптация на семейство Флинстоун, режисирана от Брайан Левант? Уилма! Да, ако нямате решение на този въпрос, прибирам тези 40 точки. А верният отговор тук е Джон Гудман. Контузия слага край на футболната кариера на Джон Гудман, още докато е студент. И това е причината той да се обърне към актьорската професия. Той става известен с ролята си в сериала Розен. А актьорската му кариера преминава през роли в филми на много известни режисьори, сред които и братята Коен. Той се снима в няколко техни филма, като Големия Лебовски и О, братко, къде си? Иво, следващ избор. Да преминем към сферата май с въпроса за 40 точки. Добре, преминаваме към следващия топ въпрос. Ето го и него. Коя страна тържествено отбелязва датата 5 май в чест на военната си победа от 1862 година над френските сили на Наполеон III? Жоро? Англия. Не Англия, Жорка. Втори, трети и четвърти шанс. Иво. Испания. Не Испания, Евчо. Трети и четвърти шанс. Витко и Боби. В чест на победата над войските на Наполеон III. Божидаре. Италия. Не Италия. Митко, всичко е в твърце. 40 точки. Русия. Съжалявам. Не и Русия. Верният отговор на този въпрос е Мексико. Празникът е известен като Синко де Майо. И въпреки, че окончателната победа на мексиканците над французите е осъществена 5 години по-късно, победата край Пуебла символизира решимостта на страната да осуети чуждата агресия. Празникът е отбелязван и от по-големите мексикански общности в Съединените щати. Продължаваме отново с нашия шампион. Иво? Ами да се справим и с последния труден въпрос. Българско възраждане за 40 точки. Ето го и него. Българско възраждане 40 точки. Въпросът звучи така. Кой вестник издава Георги Раковски по време на престоя си в Белград? Иво. Български орел. Не е български орел, Иво. Втори, трети, четвърти шанс. Добре, прибирам тези 40 точки. А верният отговор тук е Дунавски лебед. Това е второто печатно издание на идеолога на българско освободителско движение. След Българска дневница, издавано в Нови Сад. От него излизат цели 62 броя. Част от статиите са превеждани на френски, за да стигне съдбата на българите в Османската империя чак до международната общественост. Иво, следващ избор. Да преминем плавно към българско възраждане за 20 точки. Добре, ето въпросът. 20 точки в българско възраждане. В коя наша църква, запазена и до днес в Истанбул, през 1860 година? Иво? Свети Стефан. Верен отговор, 20 точки в жълтата банка. В коя наша църква, запазена и до днес в Истанбул, през 1860 година се е състоял така нареченият български Великден в Свети Стефан? Как още е известна тази църква, знаете ли? Желязната църква. Точно така, Желязната църква. По време на великденската служба там, епископ Иларион Макариополски умишлено не споменава името на тогавашния вселенски гръцки патриарх. С този акт символично отхвърля властта на цареградската патриаршия над българското паство. И в следващ избор. Май за 20 точки. Добре, караме ги подред. Ето го и въпроса. На коя дата празнува имен ден Папи Ханс? Митко. 6 май.
На 6 май празнуват Георгиевците. То това е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. На коя дата празнува имен ден папи Ханс? Иво. 21 май. Това е верният отговор. Защо, Иво? Защото сигурно името му е нещо от рода на Георги. А не на Георги, на Константин. Верен отговор. Точно така се казва папи Ханс. Константин Трендафилов. И за това папи Ханс празнува в деня на светите равноапостоли Константин и Елена. Иво, следващ избор. Камъни за 20 точки. Добре, отиваме при камъните. Ето го и въпросът за 20 точки. Как се наричат каменните плочи с 10-те Божи заповеди? Иво. Скрижали. Точно така се наричат. И още 20 точки в Шампионската банка. Как се наричат каменните плочи с 10-те Божи заповеди, които Мойсей получил от Яхве? Точно така. Скрижали. Те са били изписани на две каменни плочи. Според Стария завет, те са предадени на Мойсей в планината Синай. Тази планина е свещена, както в юдейската, така и в християнската и в ислямската традиция. И в следващ избор. Китай за 20 точки. Ето го и последния въпрос за 20 точки в Китай. Дългогодишна колония на коя държава е бил остров Хонг-Конг? Иво. Великобритания. Пореден верен отговор и още 20 точки в Шампионската банка. Великобритания придобива Хонг-Конг от Китай след първата опиумна война и притежава територията в продължение на 156 години. Връщането му е процес на споразумения, който, разбира се, продължава цели 13 години, за да се случи официално през 1997 година. Иво? Плавно към Китай за 10 точки. Добре, плавно към Китай. Ето го въпрос за 10 точки. Как още е известна единствената часова зона в Китай, официално наричана стандартното китайско време? Хайде, момчета, въпрос за 10 точки. Иво? Мандарин. Мандарин. Не говорим за езика, Иво. Втори, трети, четвърти шанс. Жорка, Боби, Митко. Добре, ще ви кажа. Тази часова зона е известна още като пекинско време. Китай има само една часова зона. Въпреки че той е почти толкова широк, колкото континенталната част на Съединените щати. Така, когато в източния край на страната е 6 сутринта, в западния също е 6. Макар там все още да е малко след полунощ. Продължаваме отново с Иво напред. Камъни за 10 точки. Добре, камъните за 10 звучи така въпроса. Такой български актьор и певец е песента от края на 90-те години. Не съм избягал. Иво. Камен Воденичаров. Да, той е. Верен отговор и още 10 точки в жълтата банка. Изпълнена преди повече от четвърт век, в предаването на БНТ каналето, песента и до днес остава любима за много хора. Така, продължаваме с Иво следващ избор. Май за 10 точки. Ето го и въпроса. Кой режисьор е съпруг на актрисата Майя Новоселска? Отново Иво. Теди Москов. Пореден верен отговор, още 10 точки в Шампионската банка. Браво, шампионе! Откъде Иво стана популярен този семейен тандем? Предаването Улицата. Точно така. Благодарение на хумористичното телевизионно предаване Улицата, което започва да се излъчва в началото на 90-те години по БНТ. Предаването печели Златна роза на критиката на фестивала в Монтрьо, Швейцария. Иво, последна десетка, може би? Разбира се, Българско възраждане за 10 точки. Ето го и въпроса. Кой град Васил Левски определя за център на създадената от него вътрешна революционна организация? Иво. Ловеч. Така е. Верен отговор и още 10 точки в Шампионската банка. Ловеч остава център на вътрешната революционна организация до пролетта на 1872 година,
когато по инициатива на Левски се състои общо събрание с цел обединяването на организацията с тази на емигрантите в Румъния. БРЦК, чийто председател тогава е Любен Каравелов. И вече ще затворим сферите, останаха само 20 точки в играта. Слушаме те, Иво. Да затворим българско възраждане с въпроса за 5 точки. Затваряме. Въпросът звучи така. В кой манастир Паисий Хилендарски завършва история славено-българска? Иво. Зоографския. Точно в него, да. Верен отговор и още 5 точки в Шампионската банка. Паисий започва да пише тази история в Хилендарския манастир и я завършва през 1762 година в Зоографския манастир. Първият ти известен препис е направен от младия свещеник от Котел Стойко Владиславов. А с кое монашеско име е известен Стойко Владиславов? Софроний Врачански. Точно така, Софроний Врачански. И следваща сфера за затваряне. Май за 5 точки. Ето го и въпроса за 5 точки в май. Какъв по народност е авторът на трилогията Винету Карл Май? Иво. Германец. Германец е точният отговор. И още 5 точки са в жълтата банка. Карл Май е, може би, първият автор на бестселери в Германия. Интересно е, че до издаването на първите си книги за Винету, Карл Май не е само, че не е посещавал Дивия Запад, но дори изобщо не е напускал Германия. Историите му се градят на големия брой литература, която той е изчел в затвора, където често попадал като млад заради дребни провинения. Последни две сфери, Иво, може би камъни. Да, Китай ще го оставим за последно, така че камъни за 5 точки. Добре, ето го и последния въпрос в тази сфера. На едноименната песен на коя група е кръстен отбелязвания у нас неофициален празник July Morning. Иво. Rolling Stones. Благодаря ти, грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. На едноименната песен на коя група е кръстен неофициалния празник, който се отбелязва у нас July Morning. А верният отговор е на Юрая Хип. Традицията да се посреща изгрева на първото юлско утро, както гласи заглавието на тази песен, е чисто българска. Най-популярното място, на което се отбелязва този празник, знаете ли кое е? Камен бряг. Да, ние сме в тази сфера. Селцето Камен бряг. Като обичайно, този празник е съпроводен и с рок-маратон, с известни български и чуждестранни изпълнители. Какво се случва в края на първи кръг? Иво е с 160 точки в своята банка, а останалите трима играчи не са се записали още. Останаха още ни 5 точки в играта. Едно е сигурно, че Иво ще играе във втори кръг. Кой обаче от вас тримата ще му прави компания? Това ще разберем веднага след рекламите по БНТ. Така че останете с нас. Точките са 5, сферата е Китай. Това остана преди рекламите. Да видим сега къде ще се настанят тези 5 точки. Ето го и последния въпрос за първи кръг. Китай, 5 точки. Кой е най-големият по население китайски град? Иво. Шанхай. Пореден верен отговор и последните 5 точки отново летят към Шампионската банка. Преди много години Шанхай е бил малко рибарско селище, разположено край устието на най-голямата китайска река Янцзи. Днес то е едно от най-големите морски пристанища в света и основен индустриален и търговски център на Китай. Така, Иво сигурно ще играе във втори кръг, но с кой от вас първо ще си вземем довиждане, ще разберем сега. Ще играем дуспи. Ето въпроса. С какъв артистичен псевдоним е известен рапърът Явор Янакиев? Митко. 100 кила. Митко получава виза за втори кръг. Верен отговор.
изключвам твоята банка, остават Пошката и Жоро. Ето го въпроса към вас, момчета. Колко на брой страни има стандартния ЗАР за игра, на който са отбелязани цифрите от 1 до 6? Жоро! 3. 3? Да. Грешен отговор, Бошка. 6. Това е верният отговор и Божидар спечели мисъл за втори кръг. Жоро, трябва да приключи играта, защото Бошката и Митко поемат към втори кръг. Жорка, кажи ми честно, забавлява ли се при нас? Ами да, абсолютно. Опита беше очудващ се. Видях моите слаби страни. Като се прибера вкъщи, е време за работа и ще се усъвършенствам към по-добро. Много ти благодаря, че беше при нас. Благодаря. Сбъдвай мечти, Жорка. Благодаря. Хубава вечер от мен. Хубава вечер. Всичко добро. Успех. Аз съм от типа хора, където са доста амбициозни, както казах преди. И общо взето това понякога води до грешки в преценката и знанията. И когато, примерно, си мислиш, че знаеш много, но явно не знаеш достатъчно. И общо взето емоциите останаха благоприятни. Благодаря на господин Горанов, че ми даде тази възможност. И пожелавам на останалите участници успех. Не се страхувайте да участвате, тъй като наистина си заслужава. Добре дошли във втори кръг. Иво е с 165 точки в неговата банка, което му дава правото да отвори играта във втори кръг. Да видим какво ви е приготвил компютъра. Из България. БНТ, Пеперуди и Астрономия. Иво, всичко е в твоя ръце. Заповядай. Ами пак да приключим с трудните, за да ни е по-лесно нататък. Астрономия за 80 точки. Заповядайте. Ето го видеото. Хершел наблюдавал съзвездието Близнаци, когато забелязал светло кръгче, което не приличало на останалите звезди и променяло своето положение. Отначало той помислил, че е открил комета и съобщил в Гринвичката обсерватория за откритието си. Други учени също провели наблюдения и скоро се изяснило, че Хершел е открил нова планета за първи път от античните времена насам. Коя планета открива Уилям Хершел? Иво? Нептун. Не е Нептун, Иво. Втори, трети шанс. Митко. Сатурн. Имате шанс за 80 точки. Митко, какво каза ти? Сатурн. Не е Сатурн. Боби мисли. Уран. Уран. Добре дошъл в играта. Верен отговор 80 точки в зелената банка. Добре, Башка. Сега е твой ред. Следващ избор. Ще подкарам с неговата тактика на колегата. Точно така. Пеперуди за 80. Браво, добър избор. Ето го и видеото. Те се хранят, както виждате в момента, с портокал, но като цяло използват абсолютно всякакви видове плодове. Сок, който излиза от ферментиращите плодове. Също така цветен нектар. И имат едно много меко хубоче, което пие капчетите на плода, които излизат от него. Т.е. те са абсолютно безобидни и с това хубоче, за разлика от комарите, например, не може по никакъв начин да ни навреди. Как се нарича пеперудата от откъса? Кръстена на нощна птица. Иво ще опита, слушам те. Голямо пълно око. Добре, грешка. Втори, трети шанс. 80 точки летят към моята банка. Верният отговор тук е... Пеперуда сова. Тя се среща в Централна и Южна Америка. Наречена е сова заради характерната си окраска, която наподобява око на сова. Освен портокали, тя също така обича да си похапва и банани. Бошка, следващ избор. Продължаваме този път по моя начин. Астрономия за 50. Добре, астрономия за 50. Ето го видеото. Марс има два спътника. Те се наричат Фобос и Деймос, което ще рече ужас и страх, достойни имена за спътници на Марс, бога на войната. Те са малки. Диаметърът на Фобос е 22 км, а на Деймос само 14 км. Формата им е неправилна, затова учените предполагат, че това са астероиди, хванати от гравитационното поле на Марс. В кой свой роман Джонатан Суифт описва двата спътника на Марс? Да, те се катват страх и ужас.
Иво. Пътешествието на Галивер. Верен отговор, Иво. Пътешествията на Галивер. Джонатан Суифт разказва в своят роман, че астрономи от Лапута са описали два спътника, които се въртят около Марс. Романът е публикуван през 1726 година, а официалното откриване на двата спътника е направено цели 150 години по-късно от американският астроном Асаф Хол. Продължаваме напред със Иво. Ами, дойде време да уважим БНТ с въпроса за 80 точки. Ето го и видеото за 80 точки. Нека да кажем, че и голяма част от магията на Сънчо е в музиката. О, музиката е на вълшебния Петър Ступел. Просто това е, мисля, че в съзнанието на всеки един българин се е забило. Даже съм имал много случаи, в които наши емигранти са искали по някакъв начин да се здобият с шапките на Сънчо. Кой е авторът на текста на песента, Иво? Леда Милева. Не е Леда Милева, грешка. Втори и трети шанс. Кой е авторът на текста на песента Лека нощ, деца? Позната още като Аз съм Сънчо. Аз ще прибира 80 точки, а верният отговор тук е Димитър Спасов. Творчеството му е изцяло посветено на децата. Той е дългогодишен редактор в Българското национално радио, а по-късно и един от първите редактори в детския отдел на Българската национална телевизия. Продължаваме напред отново с Иво. Да отворим из България за 80 точки. Отваряме я. Ето го и видеото за 80 в из България. Това, което откриват, е, че гробницата е разрушена и ограбена още в древността. Археологическите материали са много малко и те отговарят на римската императорска епоха 3-4 век след Христа. Тази конструкция е без аналог в пределите на днешна България. Приема се като изключително достижение на древните архитекти. Как се нарича местността край Малко Търново с тракийската куполна гробница, която видяхте? Иво. Мишко Анила. Верен отговор и още 80 точки в Шампионската банка. Куполната гробница, която видяхте, е изградена от 3 реда мраморни блокове и е част от по-голям комплекс. Любопитно е, че когато братя Шкорпил открили този комплекс, разбрали от местните, че мраморни блокове от светилището били пренесени в Малко Търново, за да бъдат вградени в строежи на обществени сгради. Тези блокове могат да бъдат видени и до днес в православната и католическата църква в града. Иво, следващ избор. Да преминем към Пеперуди за 50 точки. Ето го е видеото за 50 точки в Пеперуди. Залотропик се зарежда с какавели от ферма в Англия. Средно една доставка струва около 1000 лева всеки месец, за да може да поддържаме експозицията в непрекъснат работен цикъл. Зареждаме два пъти в месеца. Средствата се отделят от приходите на музея. Първото, което трябва да направим, когато съберем месечните приходи, е да си платим сметките. Оттам нататък, ако останат средства, заделяме за инвестиране в какавиди. В регионалния природонаучен музей на кой град се намира зала Тропик? Иво. Пловдив. Пореден верен отговор и още 50 точки в жълтата банка. В регионалния природонаучен музей на кой град се намира зала Тропик, която видяхте в откъса? Точно така, в Пловдив. В природонаучният музей там могат да се видят още изключително интересни неща. Дигитален планетариум, сладководен аквариум, в който могат да се видят редки тропически риби, а също и различни морски аквариуми, в един от които дори може да се види чернопера рифова акула. Иво, заповядай следващ избор. Отново към БНТ за 50 точки. Ето го и видеото за 50 точки в БНТ. Нашата кула е значително по-ниска, но и по-стара. Строежът ти започва преди 60 години по проект на архитект Любен Поп Донев и е с една завидна за времето си височина – 106 метра.
Има 14 етажа и 3 платформи, като на последния етаж е имало ресторант-бюфет за около 60 човека. Официалното откриване на кулата е на 26 декември 1959 година. За кулата в кой парк чухте да се говори в откъса? Митко? Ловен парк. Ловният парк? Да. Грешен отговор. Втори и трети шанс. Бошката и Иво. Иво? Природен парк Витоша. Втори грешен отговор. Бошка. Пас. Добре. 50 точки прибирам аз. А верният отговор тук е Борисовата градина, момчета. Сред първите програми, излъчвани от кулата, са футболния матч Левски София Рапид Букурещ и то пряко, паралелно с румънската телевизия. Също така, манифестацията на 7 ноември също пряко от площад 9 септември в София. Днес Александър Батенберг. А пропадне ли сигналът на излъчването, се появява прочутият и до днес надпис «Повредата не е във вашия телевизор». Продължаваме си Иво отново напред. Из България за 50 точки. Добре, ето го и видеото за 50 точки в Из България. И тук, близо до село Овчарци, водата на реката пада от 39 метра височина. След това Горица продължава своя ход и се влива в река Джерман, която е приток на Струма. Това е най-ниско разположеният водопад в Рила. Намира се на 900 метра над морска височина. Съставен е от два прага. До кой град се намира водопадът Горица? Иво? Сапарева баня. Точно там е, да. Още 50 точки в жълтата банка. До кой град се намира водопадът Горица, който видяхте в откъса? До Сапарева баня. Според местна легенда, водопадът е наречен на девойката Горица, която се е хвърлила в пропаста, за да се спаси от турски бей, който я искал за жена. И той се намира по течението на едноимената река, по която могат да се видят още 6 по-малки водопада, с височина от 5 до 15 метра. Иво, започваме да затваряме сфери. Из България с въпроса за 30 точки. Затваряме сферата България с видеото за 30 точки. Колеги, моля. Твърди се, че някъде близо до останките от средновековния манастир е гробът на цар Иван Асен II, по чието време този манастир е бил построен. Туристическата пътека започва от около половин километър южно от селото и криволичи нагоре срещу течението на реката и накрая достига до първия и най-голям водопад от каскадата – Пръскалото и пещерата, от която извира реката. Кои ловешки водопади видяхте в откъса? Иво. Крушински водопади. Пореден верен отговор, още 300 точки в жълтата банка. Местността, в която се намират крушунските водопади, се нарича Маарата, което в превод от турски означава пещера. Името идва от многото пещери, разположени в региона, сред които е и една от най-големите в България – Деветашката пещера. Любопитното е, че на времето Деветашката пещера е използвана от военните за склад, а днес е дом на множество прилипи. И в следваща сфера. Ами, готов съм вече за изненада, така че ще кажа пеперуди за 30 точки. Е, направо ме изненада! Браво, Иво! Пеперудите за 30 изглеждат така. А знаете ли какво се дава на пеперудата, когато пеят момите? А? Не, какво? Е, сега ще ви кажа какво. Стопанката на къщата изнася едно менче с вода и вино и поръсва пеперудата с тази вода и той вино. И върху мене изливаха вода и вино. Аз играех и махах с ръцете, като ръсех всичко наоколо, е така. За какво се изпълнява ритуалът пеперуда? Иво. Това е като молебен за дъжд. За дъжд. Точно така. Верен отговор и още 30 точки в Шампионската банка. За какво се изпълнява ритуалът пеперуда, за който чухте в откъса? Точно така. Молитва за дъжд. Или против суша.
Както повечето обичаи у нас в различните краища на страната, ритуалът може да се срещне с най-различни имена. Като например Пеперуда или Пеперуга, Пеперлюда, Перунига, Додола и дори Вайгугу. Ритуалът се изпълнява по време на суша, както и на пролетно-летни празници, като Свети Еремия, Гергьовден или Еньовден. Последни два въпроса, Иво. БНТ или астрономия? От уважение към БНТ искам да запазим въпроса за последен, така че преминаваме към астрономия за 30 точки. С удоволствие. Ето го и последния въпрос в тази сфера. Колеги, моля видео. Древните хора забелязали, че подобно светило се появява периодически и рано сутрин, преди изгрева на Слънцето. Тази утренна звезда била толкова ярка, че не изчезвала дори на дневна светлина. Гърците я нарекли Еосфор, т.е. тази, която предвещава зората. Римляните й дали името Луцифер, което ще рече носеща светлина. Постепенно хората стигнали до извода, че това е едно и също небесно тяло и го нарекли... Никой. Иво ще отговори на този въпрос. Венера? Да, пореден верен отговор и още 30 точки в жълтата банка. Така звучи въпроса. С кое име днес е известна планетата, която древните римляни наричали Луцифер, а гърците Еосфор? Древните гърци имали дори две имена за планетата Венера. Преди да стане ясно, че звездата, която наблюдават сутрин и вечер, е една и съща планета. Едното име, което чухте, както чухте в откъса, е било Еосфор или Фосфор, тази, която носи светлината. А другото – Хеспер, или тази, с която идва нощта. Така, ситуацията в края на втори кръг е следната. 485 за Иво, 80 за Божи. И това са двамата финалисти. Тъй като Митко не се е записал, ни 30 още са в играта. Къде ще отидат тези 30 точки, ще разберем веднага след нашите реклами. Така че останете с нас. Ето ни веднага след рекламите. Точките са 30, а сферата нейно величество БНТ. Ето го и последното видео за втори кръг. Колеги, моля видео. Разширяването на програмата, отесняването на старите студия и лаборатории налага построяването на нова сграда. Първата копка е направена на 29 април 1970 година, а в началото на 1974 официално е открито новото 12-етажно здание. На коя улица е открито новото здание на Националната телевизия? Иво. Сан Стефан. Верен отговор, още 30 точки в шампионската банка. Момчета, защо не аплодирате? Шампиона ви показа как си играе. През същата 1974 година, когато е открита новата сграда, тогава е направено и първото експериментално излъчване на втора програма. Редовните излъчвания обаче започват по-късно и то само в определени дни от седмицата. И така, за трети кръг поемат Иво и Божидар. А с Митко ще трябва да се разделим. Митко, какво стана? Къде си изгуби? Притеснение малко. Митко, аз се надявам, че си тръгваш усмивка от нашето предаване. Да, и научих доста много неща. Това беше целта. Да. Пожелавам ти хубаво лято. Имай повече сбъдъти мечти. Хубава вечер и всичко най-добро. Довиждане, Митко. Чао, чао. Научих доста и много интересни неща от предаването. Това беше доста добър опит. Бошка, Иво, добре дошли в трети кръг на последни печели. 515 са в банката на Иво, 80 са в твоята, Боши. Да, много е голяма разликата във вашите банки, но пък на игра като на игра. Сега ти ще избираш сферите както за теб, така и за Иво. Да видим обаче какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Черноморското крайбрежие. От Америка. Открития и изобретения. Италия. Братя, числа и математика. Какво взимаш за себе си и какво би предложил на Иво? Взимам за себе си Черноморското крайбрежие. Добре. А какво даваш на Иво? Числа и математика, понеже аз съм пас там. Да видим той как ще се справи.
Тръгваме ли към Черноморското крайбрежие, Боби? Тръгваме. Бошка, сега сме аз ти и минутката, машината почива. Твоята първа минутка започва. Сега, кой скален манастир се намира в близост до курорта Златни пясъци? Пас. Кое село се намира в най-южната част на Българското Черноморие? Пас. На Черно и на кое друго море има излаз град Истанбул? Ох, пас. Кой град беше домакин на зимните олимпийски игри през 2014? Пас. Как се нарича остров Болшевик след 1991 пас. Година? Кой е родният град на Кръстю Лафазанов? Пас. Как се наричат празниците на изкуствата в Созопол? Пас. Колко държави имат излаз на Черно море? Колко... Може ли да повторите? Колко държави имат излаз на Черно море? Пас. От коя планина извира река Велека? Пас. А в коя държава се намира град Батуми? Пас. Кой скален манастир се намира в близост до курорта Златни пясъци? Десет паса. Десет паса. Лош избор, Бошка, лош избор. Тези 10 паса отиват при Иво. Добре. И така, Иво, кой скален манастир се намира близост до Златни пясъци? Аладжа манастир. Верен отговор. Кое село се намира в най-южната част на Българското Черноморие? Резово. Верен отговор. На Черно и на кое друго море има излаз град Истанбул? Мраморно море. Верен отговор. Кой град беше домакин на зимните олимпийски игри 2014? Сочи. Верен отговор. А как се нарича остров Болшевик от 1991 насам? Света Анастасия. Верен отговор. Кой е родният град на Къци Лафазанов? Варна. Верен отговор. А как се наричат празниците на изкуствата в Созопол? Аполония. Верен отговор. Колко държави имат излаз на Черно море? 6. Верен отговор. От коя планина извира Велека? Странджа. Верен отговор. В коя държава се намира град Батуми? Грузия. Верен отговор. Така. И во твоята първа минутка в числа и математика започва сега. С коя латинска буква в римските цифри се обозначава числото 1000? М. Верен отговор. По-късите страни в правоъгълния триъгълник се наричат? Катети. Верен отговор. А как се нарича музикално произведение, предназначено за 9 изпълнители? Пас. Кой е родният град на известния политик и математик Благовест Сендов? Русе. Грешка. Асеновград. Колко е 9 по 7? 63. Браво. Верен отговор. Колко души 5 коне чакат в известната поговорка? Петима. Верен отговор. Кой изпълнява главната роля във филма 13-я войн? Пас. Какъв по националност е математикът Блес Паскал? Французин. Верен отговор. А в кой днешен египетски град е живял математикът Евклид? Александрия. Верен отговор. Кой изпълнява главната мъжка роля във филма Да изчезнеш за 60 секунди? Това беше 10-ти въпрос. Тук става дума за Николас Кейдж. Два паса отиват при Бошката. Как се нарича музикално произведение, предназначено за 9 изпълнители? То се нарича Нонет. No. И последния въпрос. Кой изпълнява главната роля във филма 13-я войн? Това е Антонио Бандерас. Така, Бошка, отново ти избираш вторите сфери. За мен отива от Америка. Добре. За Иво Италия. Пращаш Иво в Италия. Добре, да. Ти бил ли си в Америка? Не. Ама много ти се ходи, нали? Не, не ми се ходи в Америка. Ти се ходи. Добре. Айде поне да отворим тази сфера, да видим какво ще предложи. Твоята втора минутка в сфера от Америка започва сега. Кой е авторът на романа Конникът без глава? Пас. Бръбър, вредител по картофите, който носи името на американски щат. Пас. На коя държава принадлежи остров Бафинова земя? Пас. Столицата на коя държава е Кито? Пас. Кой изпълнява главната мъжка роля в българския филм Писмо до Америка? Пас. На територията на коя държава се приземява Линдберг при първият солов трансатлантически полет? Пас. Кой е първият американски президент посетил България?
Пас, дай да чуем другото. Добре, с кое име е известна икономическата криза, започнала в Щатите 1929 година? Твоята минута приключи. Става дума за голямата депресия тук. Девети въпрос. Какъв вид хладно оръжие е томахавката? Това е брадвичка, бойна брадва или секира. Десети въпрос. През кой месец са пуснати двете атомни бомби над Нагасаки и Хирошима? Те са пуснати през месец август. Седем пас от Иерприво. Кой е авторът на романа Конника без глава? Майерит. Верен отговор. Бръмбър, вредител по картофите, който носи името на американски щат? Колорадски бръмбър. Верен отговор. На коя държава принадлежи остров Бафинова земя? Русия. Грешка. Канада. Столицата на коя държава е Кито? Еквадор. Верен отговор. Кой изпълнява главната мъжка роля в българския филм Писмо до Америка? Филип Лавранов. Верен отговор. На територията на коя държава се приземява Линдберг при първият солов трансатлантически полет? Ирландия. Грешка. Франция. И последния въпрос. Кой е първият американски президент посетил България? Бил Клинтън. Верен отговор. Да видим сега какво предлага Италия на Иво за втория му спринт. Иво, твоята втора минутка в Италия започва сега. Италия, Ватикана и коя друга държава се намират на Апенинския полуостров? Сан Марино. Верен отговор. На кой бивш френски президент е съпруга Карла Бруни? Саркози. Верен отговор. Италианска актриса участвала във филмите Чучарка и Брак по италиански? София Лорен. Верен отговор. В кой френски отбор е играл италианският вратар Джан Луиджи Буфон? Пари Сен-Жермен. Верен отговор. Кой е авторът на романа Махалото на Фуко? Пас. В кой италиански град се намира най-старият университет в Европа? Болония. Верен отговор. Кой е авторът на операта Аида? Жузепе Верди. Верен отговор. Коя е най-дългата река в Италия? По. Верен отговор. Кой е върховният римски бог? Юпитер. Верен отговор. На кой остров се намира град Кальяри? Кальяри, Сардиния. Верен отговор. Кой е авторът на романа Махалото на Фуко? Добре, ще дам този въпрос на Боби. И така, Боби, кой е авторът на романа Махалото на Фуко? Пас. Неговото име е Умберто Еко. Бошка, братя или открития и изобретения? Открития и изобретения за мен. Добре. И братя си остава при Иво. Добре. Дойде време за твоята последна минутка в днешната игра, Бошка. Сферата е открития и изобретения, а минутката започва сега. Кой испански конкистадор основава град Лима? В кой днешен град е роден Америко Веспучи? Пас. Кой от двамата братя заснема филма Работници напускат фабриката на Люмиер? Пас. За коя геометрична фигура се отнася Питагоровата теорема? Пас. Малкото рождено име на шотландски учен открил Брауновото движение? Пас. Кой шведски ботаник поставя началото на съвременната таксономия? Пас. Колко на брой са законите на механиката, формулирани от Исак Нютон? Пас. Фредерик Бантинг е един от откривателите на хормона? Пас. Кой от бащите основатели е считан за откривателят на гръмоотвода? Пас. И последния, десети въпрос. За постижения в коя област Енрико Ферми получава Нобелова награда? Той получава Нобелова награда за физика. И то ядра на физика. Това беше десети въпрос. Девет паса отиват при Иво. Готов ли си? Готов. Кой испански конкистадор основава Лима? Писаро. Писаро, верен отговор. В кой днешен град е роден Америко Веспучи? Генуа. Грешка. Флоренция. Кой от двамата братя заснема филма Работници напускат фабриката на Люмьер? Филип. Грешка. Луи. За коя геометрична фигура се отнася Питагоровата теорема? Правоъгълен триъгълник. Верен отговор. Малкото рождено име на шотландски учен открил Брауновото движение. Джон. Грешка. Робърт Браун. Кой шведски ботаник поставя началото на съвременната таксономия? Линей. Точно така. Карл Линей, верен отговор. Колко на брой са законите на механиката, формулирани от Исак Нютон? 4. Грешка. Само 3. Фредерик Бантинг е един от откривателите на кой хормон? На растежа. Грешка. Инсулина. И последния въпрос. Кой от бащите основатели е считан за откривателят на гръмоотвода? Франклин.
Бенджамин Франклин е верен отговор. Иво, готов ли си за финалния спин? Твоята последна минутка в днешната игра, Сфера Братия, започва. Сега, коя е авторката на романа Братията Славски сърца? Пас. В кой македонски град са родени братята Димитър и Константин Миладинови? Строга. Верен отговор. Как се казва най-големия брат на Чарли Шин? Пас. Кой е братът на Бен Афлек? Пас. В кой град са родени Евлогий и Христо Георгиеви? Карло. Верен отговор. Двамата полски братя-близнаци, президент и министър-председател са Лех и Ярослав. Качински. Верен отговор. Герои на коя писателка са близнаците Фред и Джордж Уизли? Пас. Част от кое музикално трио са Зюмбюл, Кулио и Среброто? Манга Сарян. Верен отговор. Колко братя има Елза от Андерсеновата приказка Дивите лебеди? Пас. В кой английски град е основана групата The Chemical Brothers? Бристо. Грешка. Манчестър. Коя е авторката на романа Братята Славски сърца? Яна Язова. Става дума за Астрид Линдгрен. Четири паса отиват при бошката. Готов ли си? Готов съм. Как се казва най-големия брат на Чарли Шин? Тук става дума за Емилио Естевес, бошка. Кой е братът на Бен Афлек? Той се казва Кейси Афлек. Герой на коя писателка са близнаците Фред и Джордж Уизли? Те са герои на Джей Кей Роулинг. И последния въпрос. Колко братя има Елза от Андерсеновата приказка Дивите лебеди? 4. Повечко са. Те са цели 11 на брой. Бошка, как си? Добре. Аз ти благодаря, че беше при нас. Изпращам те с аплодисменти и пожелания за хубаво лято. Благодаря. Радвай се на живота. Всичко хубаво на вас. Чао. Всичко добро, хубава вечер. Чао. Всичко добро. Атмосферата беше доста приятна. Водещият има доста позитивна енергия и ми хареса всичко. Иво, девета победа. Почти 900 точки. Десетото ти появяване в студиото ще бъде следващия епизод. Жълтата банка ще те очаква. Продължаваме напред. И дали резултатът ти ще стане двуцифрен, ще разберем следващия епизод. Това беше всичко от нас за тази вечер, уважаеми зрители. Утре по това време футболните страсти ще завладеят ефира на БНТ 1 с срещата от Евро 2024 година между Полша и Австрия. Ние ще продължим нашата игра в понеделник. Останете с програмата на БНТ и посетете и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви желая прекрасна вечер.